Света Богородичка много хора вразумява и тук идват млади хора, учудват се и казват, просто не ни се отива тук. Аз казвам, хайде да се сменим тогава, аз отида там в света, в Софи, па вие останете в манастира, те се смеят. Манастирът Светова Ведение Богородично е разположен на около 2 км западно от село Разбоище на десния бряг на река Нишава върху поляна с надморска височина 720 метра. Манастирските сгради оформят затворен двор с площ около 2 декара и с два входа от изток и от запад. На запад от двора са местностите Стране, Лише и Кошериво лице, на север и изток Варовиковият рит Тупаница, а на юг Шилеви камъни, Братаница, Гергьовски кръст, Борчи, Маголица, Лазиня и Каладжийска мъртвина. На 50 метра височина над сребристата река, на рида Тупаница, сред непристъпни голи скали и загадъчни пещери, в скална ниша, издълбана в каменната гръд, сякаш нарочно с гигантски свредел, е разположен, скрит от чуждите очи, манастирският храм Параклис, Светова Ведение Богородично. Оскъдни и непълни са сведенията за възникването на това религиозно просветно средище, имащо значение за културната ни история през 15-18 век и чието съществуване през този период на турското робство е доказано. Най-често това са откъслечни споменавания с разни ръкописи, непозволяващи по-пълни обобщения и изводи или пък крайно несигурните устни предания. Тук е бил воинствен манастир, живяли са монаси, правило се бърт тук. Това е било килийно училище на среща. Четници имало тук. Се сражавали за манастира, за вярата, за всичко. Образуване е от първите векове, когато от първите християни, имало е само 4 църкви в България, живяли някакъв човек в пещерата и така е посветил местото и се нарича Въведение Богородично манастира. Трудно е направено, защото скалата е много висока. За възникването на манастира и построяването на храма Параклис на сегашното му място, високо сред скалите, съществуват легенди. Според една от тях, в размирните години на Кърджали и Даалии на манастира налетели разбойници черкези. Изклали братята монаси, оплечкосали дещо могли от вещи и добитък и накрая запалили манастира. Само един калугер по чудо се спасил в пещерите на рида Тупаница. После засънувал много нощи, все един и същи сън. Поръка от Пресвета Богородица да се гради на ново храма. Разказал населените сънищата си и ги приканял да докарат материал за градежа. Материалът бил струпан на поляната и там майсторите започнали да зидат стените. Но каквото денем изграждали, нощем се събаряло, а материала сутринта намирали горе на скалата, качен по чудо. Това се повторило три пъти. Тогава решили и изградили храма в скалите. Така е било съгласно легендата, въпреки че
94-то правило на Светия Картагенски поместен събор, състоял се през 419 година, гласи: «Ония олтари, които са поставени, гдето и да било, следствие на съновидения и празни откровения на некои люде, да бъдат по всеки начин разрушени». Но легендата си е легенда. В действителност, хронологическите граници на възникването и развитието на този по същество скален манастир не могат да бъдат установени с точност. През 13-14 век по нашите земи се разпространило проникналото от Византия крайно религиозно течение и сихазъм. Неговите последователи, изпълнявайки буквално и ревностно указанията на Спасителя: «Ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. И ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имота си и раздай на сирома си и ще имаш съкровище на небето, па дойди и върви след мене». Се отричали от света и от съблазните му, съсредоточавали се в себе си и в търсенето на условия за осамотяване, покаяние и молитва, се оттеглили да живеят в далечни и непристъпни естествени пещери и ниши. Последните чрез допълнително издълбаване разширявали и превръщали в храмове и монашески килии. Варовиковият рит Тупаница, който по същество представлява единен пещерен комплекс, изваян в меката скала преди милиони години, предоставил отлични условия за това. Отделните пещери от комплекса, бидейки някога свързани помежду си, давали възможност за маневриране и укриване в случай на опасност. От изток, на рида Тупаница, горе на високото, има пещера пропаст. Предание говори за съществуването на галерии, по които се спасявали калугерите от турския ятаган, излизайки чак на река Драко. Пещерата е живял човек, който посветил местото, за да стане храм. Параклис най-напред е направено, после са дошли жени от Северна България, майка с две дъщери, монахини, и тя е станала после монахиня. Търсили са манастир, който бил западнал, той бил за 6 години, нямало е монашеството, си отишло било, и опочинали. И после тия са заседяли тук и след това са направили църквата продължение, която е било Сайван за Сушина, са продължили църквата и в 50-та година е осветена от дядо Пимен. После сестра ми дошла в 46-та година, в 47-та година е ръкоположена, постригана за монахиня в манастира Света Троица, Дивотинския манастир. Там я отведаха, ти я постригаха и се върна монахиня и живя до сега, до 2007 година. Почина на 83 години. Трудили се много и опази манастира. И така си отиде. Бог да я прости. Няма никакви разбойници. Селото е било близко до реката. Името се назовава Разбойще. Че разбой стан, например, такова. И живота на човеците не е лош, добри са хората. Но манастира се именува Разбойски, понеже няма друга община, освен тая, да си получава пощата и разните му неща, които са нужни за манастира. И се именува Разбойски манастир. Вероятно, първоначално пещерата е служила за кавия, т.е. за помещение, в което поради липса на храм, монахът-учелник извършвал обредите
в пълно уединение. След време върху площадката пред входа на пещерата, на височина 50 метра, е бил построен храмът Параклис, с което кавията прераснала в скит, малък манастир. По-късно, с разрастването му са били построени и жилищни сгради, долепени от север до скалата на нивото на реката. Останки от тези сгради личат и до днес, но по-голямата част от тях са в насипа на ронещата се скала. Преди ме извикаха по телефона, за да дойда да гледам сестра ми, защото вече беше болна. И тогава дойдох тук и не съм си отивала. За 6 години не съм излизала от манастира. Не се чувстваме самотни. Що има тук Дух Божий, който укрепява хората, които станат да живеят тук. Живея с момче, което е послушник тук. За в момента сме заедно двамата. Да вардим манастира. Хората идват в манастира и са просто вдъхновяват се от самата обстановка и с някакъв благодат си отиват. Остават доволни. Майка Божия си ги кани и си ги изпраща поживо, поздраво. И така живее манастира с добрите хора. И една жена си каза, че помолила се на Майка Божия да си има второ дете и тя го получила. Разрушаването на сградите под храма Параклис навежда местните майстори на интересно решение при обновяването на манастира. Новите жилищни и стопански постройки те изнасят на десния бряг на реката на равен слънчев терен с по-благоприятни природни условия. Храмът Параклис, построен високо в скалите, вече извън периметъра на останалите манастирски сгради, престанал да бъде вече традиционното манастирско структурообразуващо ядро, въпреки че продължава да изпълнява функциите на манастирски храм. Това е и най-оригиналното в сегашната структура на Разбойшкия манастир. Зиновия монахиня се молеше много и сутрин и вечер, и през нощта, когато нямаше време през деня да чете молитвите, тя нощно време ги четеше. И не остави работата, не добитък, нето не насеяно, не накопано. За всичко се трудеше. Малко е спала, повече е работила. Дала си цял живот за манастира. Молитвите й беха чути. И тя се молеше за цял свят, се молеше и за всички, които поръчваха да се моли за тях. И хората не я оставиха, до последно и помагаха, за които много им благодарим. За душата, когато човек Бог рече да я спасява и да й помогне, и в света може, но и в манастира се живее само за Бога, но не е лесно. Тежък е кръста, който се наеме да го носи, трябва да издържи. Света Богородица помага на който се моли с вяра. Имаше хора от Пловдив, които дойдоха и като се молиха, четваха на Майка Божия молитва. И по едно време дойде благохание от иконата, която напълни църквата и отвънка. Беше чудно, чудно. Древните стенописи, външни и вътрешни, са под мазилката, безмилостно унищожени. Само на западната фасада една малка оцеляла част, незасегната от новопристроения нартекс, ни напомня за несравнимия колорит на изпълнените с високо художествено майсторство стенописи от 13-14 век. С решение на Комитета за култура, манастирът Свето Въведение Богородично е обявен за национален паметник на културата с архитектурно значение. Храмовият празник е на 21 ноември по нов стил,
но в манастира се почитат и всички богородични празници и най-вече Светли петък след Великден, когато е денят на Пресвета Богородица, животоприемни източник. Моите деца са привързани към манастира, с жажда идват и помагат. И обичат. Леля си и манастира обичат. Богородице Дево, радуй се, благодатна я Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плода на Твоята утроба, що се родила Спасителят на нашите души.